Здравейте, хора! Днес ще играем Roblox. Локс. Много яка и забавна игра е това. И да видим къде са. Ето ги популяр. Защото аз играя по принцип популяр, защото са популярни, явно, щом са популярни, ще са интересни. Между другото се извинявам, ако чувате телевизора. Ето. Въздух, така, я да видя. Това сигурно е нещо като... Elementors! Тук ако ви излезе това, do nothing. В принцип ще ви излезе да изтеглите. Това го изтеглите. И ето това ви излезе. Ако чухте леля ми, извинявам се. Пак се извинявам, ако сте чули леля. Просто тя не знаеше, че снимам клипи, влезе в стаята и не знаеше, че снимам клипи за това. Това сигурно ще е интересно, понеже аз обичам да такива елементи и така нататък. Готово. Ще го сложим тук на Google. Да пробвам. Лънч било бе. Не знам какво става. Готово. Лежеше на земята и всичко започва. Ние ще го тръгнем след нас и да ни пуснем по един курсор на главата. Сериозно, ще направим такива. Услуга. Няма да ми правиш повече услуги. Ясно? Да. Без целувки на първата среща. Ето ни и нас. Тук. Това не знам какво е. Къде е твой човек? Да му че ще го чакава да става до такова. Долу до река? Да, до реката. Не исках така, но добре. Няма значение. Да видим. Fire.
Добре, бива. Вау, яко е. Мале, вихрушка. Цяла вихрушка. Това е много лек. 5 милиона. Сега разбираш ли защо го направи. Това ти ги върва. Ето. Вие чакайте тук. 5 милиона, човече. Само за това мислиш. Водим това, водим това, че как иначе. Това ще сигурен си. Сякаш имам избор. Между другото, да ви кажа честно, и ме убиха. Но нищо. Ние ще въртим пак. Понеже... Извинявам се за телевизора. Файер, не искам файер. Лайн, въздух. Да знам. Айде, пак. Но сега ако ми даде файер, просто не. Айс мейк. Бив. Добре, значи. И демидж бая взема, като гледам, и дефенс, и спид. Бързината да ви кажа, честно, като гледам не е много, ама нищо. Може утре да записваш? Няма да ме забия. Седмично не става и телевизор. Вау. Добре, усили си лайки. Леля ще усили телевизора. Абе да ви кажа честно, като гледам, силата ми си не си е лоша чак толкова. Чакай. Я не знам как разпрема пак става ли? Когато ти трябва нещо, но да Какво беше това, бе? Мали. Аро, да видим дали ще можем. Тогава бъди сигурен, че сега е на по-добро място. Откъде знае? Винаги сте мъртъв.
Има много пътища към Бостон. Ще се моля твърде не. Не става. Добре, да видим пък друга игра. Така. Тази. Ма тя тази сигурно няма да можем да играем. Убие се. Да, няма да можем да играем. Нет, няма да можем. И като. Ей, хубава кола. Да. С 5 милиона можеш да си купиш много такива неща. Да видим. Приятел, мисля, че много търси на Те повечето сега са... Не съм ти приятел и нищо си. Добре. Тогава без повече глупости. Взели сте нещо от нас и ние си го искаме обратно. Избраха мен, за да им го върна. Както и да е. Ако ни помогнеш, може да забравим за твоето участие. Нямам представа за какво говориш. Ютубърс лайв. Успях да открия само за 2 дни. Ако прибера камерите без твоята помощ, пак ще се срещнем. Само, че тогава няма да пробваме, нищо не губи. Ясно ли е? Виж, ако зависиш от приятелите ми, вече да си мъртъв. Но аз съм търпелив човек. Давам ти 1 седмица. Беше ми много приятно. След уикенда. От време на време, ако не чувате телевизора, не се притеснявайте, просто значи има реклама и Леля го е спряла. Става ли ще да има това? Това не знам как да го махна. Между другото... И просто ще намалим звука. И така. Но къде да хода аз? При мен няма. Между другото има. Това вече е мое. Моя собственост. Да правим да се спавнем пет. Можем да се спавнем. Дали може да е други? Добре. Раздахтив пес. Раздахтив гага.
Добре, даже не знам къде е тук. Ама между другото, до тогава ще... Сигурно ще кажа лътва. Пала. Няма да е малко. Някакво леля пак се извинява. Добре, не знам къде са къщите, но това не е проблем. Явно все още нямаме къща. Добре, не знам, ама аз получавам ли ги да спрели също. Така, сега печелим война повече. Както леля пак извинявам се. Извинявам. Котката ми за паричките. Здравейте, дами, как сте? Какво се правите тази вечер? Ето рекламите свършиха. Няма ли после да започнеш да играеш като мъж? Излизам. Не прави тук такова. Добре, да погледим сега. Вау, 10 000. Това важно ли е? Не да изкривавам събитията. Ти с кого си мислиш, че разговаряш? Добре, сега отмучавам. Добре, какво да направим за това? Видим някой повече. Това вече някой да е виждал ли се това? Явно не знам. Тук явно. Ето тук няма сме. Да, това е важно. Не, това трябва да завършим все пак. Всичко наред ли? Да, няма ли? Приключихте ли? Приключих с моите моля. Добре. Обаче тази положение да ви кажа честно, не знам за какво и защо се такова. Слава вечера. Ами, не съм след малките. Всъщност съм следваща. Няма да работя. Другото, също се...
като сме с тази пружина, ние тичаме. Да, с тази пружина тичаме, но не мога да слагаме точка, защото да не свети. Защото все пак това е филм. Скоро. Да видим. Има ли 4000? О, PewDiePie! Ето го вижте тук PewDiePie. Друпър. PewDiePie. Това между другото е една игра, която се игра на телефон. Той се така нарича да си приятел постелено. Ще го не. За да го убиеш. Ти идиот ли си? Много умен ли си? Смяташ, че може да идваш моя брат, да убиваш кубовете и да убиваш без моя разрешение. YouTube Upgrade. Upgrade. Вижте колко бързо имам пари. Къде си влезнал ти, бе? Мъче ба. Бата в нахалниците. Нахалниците. Клинче. Папа, откъде се появи? Вау! Вау! Тази пружина явно и дава да скачаш. Я да видим... Лучко. Тази си позволява бая, яко да скача. Видим трябва. Малцина знаят точната цена на живота си. Ще ти кажа колко струва това. $2 милиона. И за да съм сигурен, че ще ми донесеш парите, пити ще те доближава. Ей, че не мога да взема. И чай да си откраднем нещо. О, чай да си открадна. Чай да си открадна. Чай да си открадна нещо. Не. Айде вие нещо да закрадем. Няма ли, ей? Това ме казва. Не, чакай. Не. Не. Ага. Не. Мали, бързо слагай тук, стилима и да бейдим. Не, чакай. Мали, гоня. Там бацето ли? И че ма гони баци. Evo ne, da ne вземи други неща. Донесох $2 милиона, а ти ще ме убиеш?
Не мога да те наблюдавам и да карам едновременно. Благодаря. Виждате се. Голям корабница. Сега направи да се предложи за промяна. Извинявам се, че ми заби. Дамата ми започна да се изпъси работа. Да, добре. Припознавам. Трябва да ми се нависам. Ауч. Ще обаче го направи. Може? Здрасти, Масол. Да, знам. Съдбата ще се отбира и отива. Добре, стига. Само да видя колко време трябва вече клетчето. 27 минути. Мале! Ами добре, за жалост ще трябва да приключваме. Това няма да го затворим. И лайквайте, абонирайте се за мен и довиждане.